Аз съм Александър Аз съм Ростислав. и днес ще си бием по 5 дуспи, а който спечели се прибира с този Air Max 10 PSG. Първата долу дясно. Втората долу ляво. Трета дуспа. Четвърта. Последна дуспа. Първа дуспа ще видим къде ще влезе. Първата малко ни влезе, сега втората ще му я намушкаме. Вратар ще мисля, че е много силен, а третата помети масло. Четвърта дуспа, сега ще влезе, сега малкият Дембеле. Готови ли сте? Четвърта малко влезе, малко ни влезе, петата обаче е помети масло. Роската наби и беше по-добър. Поздравления, Роска. Заповядай, Кецо, и за теб съм. Благодаря. Аз спечелих този тен, колаборация с PSG. Ако искате ви да ги намерите, влезте в streetwearclub.bg. А между другото, кой ще победи до вечера? Байер Мюнхен или PSG? Напишете долу в коментарите.